Слава на Господа! И така, започваме. Вече първата част разкри оръжието на дявола. Основното оръжие. Какво постига с това? Той ни прави убийци. Той ни прави негови слуги, чрез нараняване. Той създава рани в душите. Номер едно. Нараняването е срещу бащата, срещу лидера, срещу водача. Истина ли каза Бог? Просто Бог не го знаеш. Той не е такъв свят. Той не е такъв истинен. Той има мами. Ще станете като него. Той не иска да бъдете като него. Разбирате ли какво отрова дявола вкара в сърцето на Адам и на Ева към Господ Исус Христос? Защото Словото казва, че по заповед на всемогъщия Бог Господ Исус ни направи по Словото да се подобни. И така, той направи рана в душите. Нараняване, разочарование, огорчение и стигна до омраза. Омразата я убие, само че смъртта е поженахме ние. Така че нараняването води до бунт срещу началството и властите. Дявола изгражда гордост в нас. Тоест, защо изгражда гордост? Защото Бог е любов и ние очакваме да бъдем обичани. Най-естествено е. Той не е създал по своя образ и подобие. Обаче какво посрещаме в този свят още в пънички, ефтици от всякъде? Нали? И за да най-накрая какво правим ние? Почваме да обичаме себе си, за да приемем тази любов. Как? Чрез греха, порнография, себелюбие, кражба, лъжа, измама, сребролюбие, няма значение. Гордост. Себе си да обичаме. Затова апостол Павел казва, последните дни ще бъдат тежки свирепи, ужасни времена, защото човеците ще бъдат себелюбиви, т.е. горди. Ще имат характер на дявола. Защо? Защото са много наранени братисти. Разбирате ли? Ние просто търсиме тая нужда да я запълним с любов и като не може друг да ни я даде, ние сами се я даваме. Ставаме горди. Съответно, робите, видяхте какво правят? Раждат роби. Нали? Те са мачкани, те създават поколение, което мачка също. Нали? И идва закона тогава ние нямаме жива вяра. Защо? Защото тия крепости, за които казва апостол Павел във 2 Коринтияни, само пробягвам, нали, да възстановим това, което беше набързо. В 10 глава 2 Коринтияни казва, те се издигат високо против познанието на Бога. Или дяволът е наранил и тебе мене всеки един човек. Той знае как да го направи. Той не разработва. Прави рана, която я загражда с дебели стени. Ние градим тези стени, за да не бъдем наранявани повече. Изграждаме гордостта и себето и егоизма си. И всъщност ние нараняваме. И в определения момент дявола сипва сол и оцет, за да разруши църквата. Чуйте. Вижте, плана на Бога е да бъдем Негов народ. Плана на Бога е да бъде изявено и прославено Неговото име, защото Той носи живот. Той е Бог на живота. Разбираме ли? Но Той носи живота чрез църквата си. Да бъде изявен и да бъде прославен. Затова Господ Исус каза, и почите на Ада няма да наделят над църквата ми. И дявола бърза, още като се родим да нарани, за да бъдем да влезем в омраза, да бъдем горди хора. В определения момент ни да разрушим църква. Той обръща думите. Къде думите се обръщат? От нас. Подсъзнателно. Ние дори не го разбираме. От това нараняване ние рипаме срещу всеки. Дадахме пример. Българи и роми. Той е дух на расизъм, който е. Той иска да го задълбочи дявола, да има омраза. Защо? Стане убийци. Да има проливане на кръв. Той е човек-убиец. Той не застава над земята и да казва, сега ще направим това и това и това и вие ще почнете да се избивате. Нали? Това е което аз искам. Той не лъжи, той не мъмни. Поради нараняване. Той може да накара до всички крайности да върши грех. Грехът е плод на нараняване. Всъщност, грехът е плод на изкушение, което той ни предлага, за да задоволим нуждата ни от любов. Разбирате ли? Ето криво разбраната любов. Какво разбират хората в света под любов? Нашите брати и сестри в Адам, които не са спасени. Какво разбират? Секс. Удоволствие. Нали? Те получават на емоциите си, на телата си удоволствие. Но всъщност това не задоволява нуждата ни от любовта. Любовта е да дадеш живота си за приятелите си. Това не е любов, това е поход. Това е грях, който той предлага да разруши телата ни, храма, да ги оскверни. Това осквернява храма, това е ограбване.
Не знаете ли казва, че сте храм на Бога и че Божия дух каза, че е в вас? Който казва, разруши Божия храм, него Бог ще го разруши. И всъщност дяволът е изкривил понятието за любов. Той изкривява понятието и за вяра. Ето идват проповедниците от Запад и казват: Бог те обича, прави си какво ти искаш. Само вярвай в Него. Да, но разбираме ли какво е вяра? Вяра без дела е мъртва. Вяра е начин на живот. Господ Исус казва в 6 глава Евангелието на Лука: не ми вики, каза Господи, Господи. Изпълняй това, което съм ти заповядал. А в 14 глава Евангелието на Йоан 15 стих той казва: обичат ма тези, които се подчиняват на заповедите ми. В 21 стих го казва: които се покоряват на моите заповеди, те ме обичат. 23 стих: които изпълняват учението ми, казва, те ме обичат. 24 стих казва: които не се покоряват на учението ми, те не ме обичат. Кратко и ясно. Нали? Сега е времето, когато ти и аз трябва да покажем отношението си към Господ Исус. Той показва нашето отношение, Той ни спаси. Амин. Така че говорим за нараняването, основното оръжие на дявола, което всъщност, ако ние не се справим с него, ние не можем да познаваме Бога. Тези крепости се издигат високо против познанието на Бога. Поради нараняване ние са крини. Защото искаме да бъдем наранявани. Ние не сме създадени да бъдем наранявани. Бог и любов ни идваме от любовта. И когато се скрием за тия крепости, това ни пречи да го познаваме, което ни пречи да приемем Божията любов, да бъдем изцелени. Разбирате ли, братите? Он е точно в правилното време. Сипа сол, сипа оцет, раната става по-голяма, крепости ги прави по-дебели, да се крием в себе си. И така, нещо много важно. Говорим за здравото учение. Всъщност, здравото учение, според много лъжеучение е точно това, което казах преди малко. Сега да кажеш: аз вярвам в Исус, край, и си на небето. Това е начин на живота. Има разлика от това да знам за пътя, истината и живота Исус Христос, да говоря за Него, да чета за Него, да проповядам за Него, нали? Или да бъда на Него, да го живея. Нали? Разбирате ли? Аз мога да говоря за пътя, истината и живота, той е там някъде. Обаче, ако аз не съм на Него, аз съм стъпал на широкия път. Къде отивам? Къде отивам? Огненото езеро. Ама аз съм добре. Да, бе? Никой не отрича, че си новороден. Който устои до края в тая вяра, в този начин на живота, това е взаимоотношение с Господа. Да му покаже, че го обичат. Дяволът използва точно това оръжие. Да продължава да ни наранява. За да не приемаме Божията любов. Ако аз не приема Божията любов, как мога да се обичаме, брати и сестри? Кажи как мога да обичам? Аз нямам тази любов. Тя идва със Святия Дух в сърцето ми. Ако аз съм угасил огън на Святия Дух, а той се угася, ако аз мразя. А аз ще намразя, ако съм огорчен. Ще бъда огорчен, ако бъда наранен. Тоест, ако ми бъда изцелен, аз в крайна сметка, примерно, аз се изправям, почва да ви проповядвам. И изведнъж ти си бил наранен от баща си. Примерно, или от твой приятел. Аз казвам дума и правя някакъв жест, който от твой баща и твой приятел е правил. Разбираш ли? По същия начин се държа. Без да наранявам. Обаче аз правя същото действие и вътре от теб. Се надига веднага. Без да го мислиш. Крепостта се надига моментално. Стоп, до тук я си гледа работа. Ти дори не го мислиш. То се надига вътре в теб. Аз не те обвинявам. Аз съм по същия начин. Разбираш ли? Не те обвинявам. Говорим за изцеление. Ние ще стигнем до изцелението. Така. Здравното учение е видяхме. Отново го чета набързо. Има го във всяко послание. Но ти говори, казва, на ти това, което приляга на здравото учение. Именно. Старите мъже да бъдат самообладани, сериозни, разбрани, здрави във вярата, в любовта, в търпението. Също и старите жени да имат благоговейно поведение, да не са клеветници, нито предадени на много винопийство, да получават това, което е добро, за да учат младите жени да обичат мъжете си и децата си, да са разбрани, целомъдрени, да се грижат за своя дом, да са благи, подчинени на мъжете си, за да не се хули Божието учение. Така обещава и младежите да бъдат разбрани във всичко, показва и себе си, примерно добри дела, в получението си показва искреност, сериозно, здраво, безукорно говорене, за да се сами противникът, който няма какво лошо да каже за нас. Обещава и слугите си да се покоряват на господарите си, да им огаждат във всичко, да не им противоречат,
да не престояват чуждо, а да показват винаги съвършена вярност, за да украсяват във всичко учението на Бога, нашия Спасител. Да украсяваме учението, а да не са хули учението. Ето го здравото учение. С една дума. Здравото учение какво е? 13 глава, послание към Римляни отиваме. Синтезирано е тук. Всеки човек, какво означава? Всеки един от нас, да се подчинява на властите, които са над него. Тук не издигам апостоли, пророци, не издигам мъжете над жените, сега ще почвам да говоря за това, което Бог е направил. Аз съм начертал тук тази схема, за да бъде по-ясно. Които са над него. Защото няма власт, която да не е от Бога. Чуйте сега. И колкото власти има, те са определени от Бога. Затова, който се противи на властта, се противи на Божията наредба. А които се противят, ще навлекат осъждане на себе си. Основно нещо, което прави дявола, той наранява и изгражда бум срещу тези, които са над нас за благословение. Баща, майка, жената срещу мъже. Разбирате ли? Той само иска да разбърка реда. Какво казва 11 глава? Първо послание към Коринтяни? Защото главата на жената е мъжът. Главата на мъжа е Христос. Главата на Христос е Бог. Деца, почитайте майка си и баща си, за да са продължителни на тази земя. Ето го, ребята. Вижте нашето обучение в почет към Бога, как започва от семейството. Бог създаде семейството. Не го е създала църквата, не го е създала държавата. Първата социална единица. Първият мъж и жена Адам и Ева, Бог ги събра. И двамата ги направи едно цяло. Защо казва книгата на пророк Малахия? Да очаква на Божно потомство. Какво значи на Божно потомство? Хора, които се покоряват на Бога. Хора, деца, които се покоряват на своите родители. Жена, която се подчинява на своя съпруг. Мъж, който обича жена си повече от себе си, като себе си, и е готов да даде живота си за нея, защото тя е неговата половина. Двамата са един човек. Амин. Тук не е да мачкаме, да натискаме жените си. В никакъв случай. Нали разбирате си какво става въпрос? Това е много важно. Ето го Божия ред. Божия ред е в любов. Обаче, в момента, в който дявола подлъга Адам и Ева, ни бяха продадени под робство на тъмнината на греха. Казва 14-10 глава, послание към Римляни. В робство на греха. Какво дойде? Дявола почва да навладее. Какво идва в живота ни, взаимоотношенията ни? Тъмнина. Разбирате ли? Идва нараняване. Какво е нашето общество в момента? Вече и българите не скучат граждански брак, ти мене кара да скучам граждански брак. Не е само това. Семейство на семейство, то не е семейство, съвместно съжителство. Виждате ли, дявол идва да прокълне и да разруши това, което Бог е благословил. В семейството, чуйте, брати, Бог учи децата. Защо казва почитай майка си и баща си? За да се продължи на тази земя. Апостол Йоан казва нещо много важно. Той казва, че някой говорят, обичам Бог, обаче мразя брат си. Не можеш, казва. Ти си лъжец, казва, не можеш, казва, да мразиш родения, нали? А да обичаш родителя си, ама някой дойде да ми каже, слушай, много те обичам, ти си най-голям приятел, обаче ради къде да видиш, ще го убия. И аз казвам, аз такъв приятел търси, ти си най-голям приятел. Нали? Как съм бил сяден да видя? Или да дойде и да почне да хули жена ми да я проклина. Ако ти ме обичаш, не ти ще почиташ нея. Ама тя е никаква. Да, не знам каква е. И аз не съм лицете за мирисен. Но ако ти ме обичаш, тя е част от мене. Ти ще уважаваш и нея. Ако аз те обичам да уважавам, аз ще уважавам твоята съпруга. Трудно се. Много просто. И Господ казва, не можеш, казва, да мразиш този, който виждаш сина, нали? А пък да обичаш бащата. Няма как да стане. Просто не се случва. Това е много важен момент да разбираме. Всъщност дяволът е той, който наводи в омраза, в човекоубийство. Разбирате ли, че ако мразим братята, ни мразим Бога? Как се отърва от това? Нараняването е причината. Защото дявола наранява чрез хора, които са били поставени в нашия живот за благословение. Ето, еврейският народ пред очите виждат как Бог ги освобождава чрез Моисей. Че си един обикновен човек. Няма значение. Аз ви казвам, може да е Еремия, може да е Езекил. Няма значение името. Бог го избра. Точно по въпрос. Бог е който върши нещата. Но това е неговия ред.
Каза, върху се каза Бог. Ще ги избия, каза, защото те дрънах също тебе, срещу мене. Моята воля е ти да ги водиш. Нараняването и на другия ден, чуйте, отвори се земята първи ден, всички влязаха, коредата на Евирон, нали? Дето казва, ти ще ми кажеш на мене. Цялото общество е свято и Бог е между нас. Той беше левит, просвещет на Моисей. Нали така? Айде утре да видим кой е. Целият народ се събра срещу тях. Отвори се земята, живи ги по вълната, че от писъците народа викат, дай ти викаш, защото Бог ще уби нас, защото те бяха с тях. Излезе огън от Господа, уби 250 старейшини, бяха старейшини, свършиха, изгоряха, на пепел и прах стана. На другия ден, когато 41 сик на 16 гласа събраха срещу Моисей и Арон да ги убия. Може да се представи. Разбирате ли? Това, което е вътре, това нараняване, пречи да виждаме, пречи да познаваме Бога, пречи да приемем благословението от Бога. Моисей беше даден за благословение, а не за проклятие. А те се държаха с него, все едно той беше там изпратен, за да ги прокълне. Така ли? Да гледаш и да не можеш да видиш благословението. Буквално да отиваш и да се самоубиваш. 14 години колко души бяха убити за година. Защото се изправиха срещу Бога, срещу Божия ред. Защото бяха наранени хора, бяха роби. Те бяха малтретирани, бяха унижавани. Работа беше голяма в сърцата им. Те не предприеха да бъдат изцелени. Вижте как крепостите пречат да познаваме Бога. И аз ви казах сутринта, преди да сме отворили Словото, да са ни проповядвали, какво е нашето разбиране за Бога? Някой, който надебни, някой, който нанаказва, някой, който наосъжда. Добре бе, който ти проповядва, че такъв е Бог. Изведнъж, Бог му обича. Как ще му обича? Той ме обиди детето. Той ме наказва, той това празва. Добре, кой ти е проповядва? Никой. Как го знаеш? Нараняване. От тези, които Бог е изпратил да бъдат благословени в живота. Не казвам, че тези, които са наранявани, са перфектни. Разбирате, демоните го правят. И така. Какво се случи? Бяхме отделени, живеем в тъмнината, в царството на Сатана, той не владее, имаме греховно естество, имаме нужда от любов. Бог е някъде там, няма връзка, няма как да получим Божията любов, прекъсната е между нас и Бога. Дявол идва моментално с греха, с удоволствията. Ето, това е любовта, казва. Стоиш с колкото се може повече жени или мъже, само да те фанат, да, виж колко е хубаво, ети го алкохола, ети ги парите да бъдеш уважаван. Майче, като застанеш отгоре, виждаш ли, той е свободен човек, го владелец. Има много пари, кара БМВ или кое си, фиксищите ли са, пицели, да го знам. Ако ти имаш така кола, ще бъдеш номер едно. И идват проповедници на финансовия просперитет. Бог иска да се богати. Бог каза, не можеш да стоиш на Бога и на мамона. Не има пред по-голем сребролюбец, колкото бях. Аз трябва да бъда свободен от сребролюбие. Ама защо сребролюбците винаги си бъдат в това да няма дъно? Защо? Защото живота, здравето и трайна имоти с Господа. Ама не дел бил при Господа за всичко това, което той ти даде заради него, защото той те обича. Той каза, отрудени и обременени. И какво направи Бог? Ето е любовта на Бога. Той не само плати с кръвта на Сина си за нашите грехове да бъдем спасени, имената ни да бъдат написани в книгата на живота. Той плати, казва, 4 глава Евреи, да получат бягане към трона, да получим милост, когато се грешаваме, и благодат. Тоест, силно от Бога да дойде повече да не се грешаваме и в битка, битка, атака, към семейството, към децата, към нас, да имаме сила да победим. Амин. Той ни даде сила, кръвта ни помага, вижте сега това, което се случи. Да кажем, че Отец е като електроцентрала. Нали? Разбирате, произвежда ток. Живота е дължен. Всъщност, тези червени Бог е Бог на живота, не е Бог на смъртта. Беше прекъснато, бяхме под Бога на смъртта. Бог изпрати Сина си, плати с кръвта си. Бог осигури чрез Господ Исус Христос изобилен живот. Малко живот, за да имат живот и да имат изобилен. Жената е лампата, мъжът е ключа. Нали?
Обаче, болката слуша феминизъм и еманципация. Примерно. Нямам нищо против вас, сестри, но вие сте по-наранени от мъжете. И вие сте, защото са много по-нежни от мъжете, идеално много бързо се стреми да нарани жената. Разбирате? И жената, която каже, има нещо там, спор, нещо от това, ти ще ми кажеш на мен, връзката е нарушена. Изведнъж ключа и изключва Божия живот. Така, лампата ни свети. Защо? Нараняване. Бунт. Също Божия ред. Главата ти е мъжът. Чрез мъжете, през мъжете преминава твоето снабдяване. Ти не си второ качество. Такъв е Божия ред. Главата на жената е мъжът. Има някои жени, които са в цялата тази слабост много умни, много хитри. Поради нараняване, просто те въртят да фаси мъжете. Те управляват. Сестро, ако ти управляваш, ти се изключва от Божието снабдяване. Само показвам какво се случва поради нараняване. В бунт и арогантност, като тези човек, какво се случва. Давам ви пример. Не казвам, че жените са лоши. Разберете ме правилно. Твоята протекция, твоя живот от Бога в семейство идва по Божия ред. Главата, казва на жената, е кой? На жената. Не, че нямаш право на мнение. Напротив, имаш същото мнение и глас, както мъжът, но с правилно отношение към него. Когато ти имаш правилното отношение, сестро, живота от Бога. Вижте, Господ Исус плати света, ще осигури Божието снабдяване да дойде до нас. Ако ние обичаме жените си, нали? Като собственици това, ако обичаме Господа, мъжете, говорим за нас, ние осигуряваме към жена ни. Ако ние се да обичаш Господа, да се покоряваш на Божиите заповеди. Ние осигуряваме към жените и към децата ни небесно снабдяване и живота от Бога. Ако жената почита мъжа си като власт, разбирате, тя стои под Божия живот и протекция и защита. Амин. Децата, ако почитат майка си и баща си, те са под Божия снабдяване и под Божия защита. Какво казва Господ Стария Завет? Почита майка си и баща си и хули майка си и баща си, какво да го правим? Любовите така не казва. О, ма ние сме постъпили. Ние сме, но Бог е същия. Неговото отношение към това да са в бунт към родителите е също. Добре, въпрос имам. Децата, тинейджерите, въобще всички. Какъв е животът на тази земя, брат си? Какъв е животът? С една дума. Изпит. Казва в 1 Коринтияни 10 глава, 5 стих, че Бог те благоволи в тях и ги повали. Христос те благоволи в тях и ги повали с моето послание. Защо? Защото не ги удови. Той казва, в моето царство, в моята земя не иска да отдай. И той ги изби. Верно ли? Отворете прочетни го 5 стих. Кой ще отвори 5 стих на 1 Коринтияни 10 глава, ще го прочете? 4 и 5 стих. Има ли някой, който ще е високо? Да, аз трябва да прочета само 5. Добре. 1 Коринтияни. Не е 5 глава, 10 глава. Не 10 глава, да. 4 и 5 стих. Първи стих започва как Бог ги изведе, за да ги въведе. Той иска да ги благослови да бъдат свободни хора, свят народ Него. 5 стих казва, 4 стих казва, и всички да са пили от същото духовно питие, защото пиеха от една духовна канара, която ги придружаваше и тази канара беше Христос. Пак това повечето от тях Бог не благоволи, т.е. Христос не благоволи. Защото апостол Йоан каза, това е истинския Бог и вечен живот. Божия си Исус Христос. Амин. Не ти казва върху това е. Затова казва ги повали с мора в пустинята. Изпитай ги. Претеглен, намерен, недостатъчен, до тази вечер беше, моето момиче тук. Пустинята и те искам. Затова 4 глава, Евангелието на Марк, Господ Исус казва, ако не разберете тая притча за сеяне и женене, как ще разберете всички притчи, казва? Ма казва, защо им говориш Господ за притчи? За да гледат и да не виждат. За да слушат и да не разбират. Да не би да са и да им се прости греха. И Господ никога
Не се занимава с тях. Словото казва, тези, които са съгрешали, остриги, още по-дълбоко да отидат. Аз не ги искам на небето. Разбирате ли? Той Бог ги изкарва, ние се мъчим да ги вкараме. Няма лошо. Обичаме ги хората. Защото тайно се надяваме, че ние сме милостиви, на нас ще бъде простено. Тоест, това е презумпция, да искам да се продължа да се живее в грях. Това е друг въпрос. Добре, ще бъдем тук. Материал за това. Алелуя. Разбирате ли? Просто каза, аз не ги искам да небето. На вас е дадено да знаете тайната на Божието царство. Ние обичали ги, и сери ги, но отива до множество. Обаче учениците отива да се нататък, Господи, сега слушайте. Не може да се спричи. Защото каза, те не търсят мене. Те търсят файдата, те търсят парите, те търсят това, което могат да им дават. Не ги искам. Те постъпват много глупо, те се грешават против живота си. Разбирате ли? Тук ли сте? Това е много важно. Бог ни е дал правото да искаме за съмдяване на нуждите. Но първо каза, Царството Божие търсете по-напред. Него. И всичко нужно ще ви се прибави. Това е вярата. Да търсим Господа, защото баща ни да обича. Той не очаква да го познаваме, да го търсим. Той не чака на небето на славената вечеря. И затова каза, който стои до края в това, да ме търси да има взаимоотношение с мен. Той каза, ще бъде спасен. И така, за да възпрепятства нашето спасение, за да възпрепятства това да отидем на небето, не само това, да ни направи негови слуги и убийци, дявола наранява. Поради нараняването. Винаги нараняването е насочено срещу тези, които са сложени да бъдат благословени за нас от Бога. Верно ли? Срещу мама, срещу татко. Дори някой път лъжлив дух от дявола, който казва, обичат повече брат ми или сестра от мене. От мене му пренебрегва. А се измамли ли духове, които лъжат децата? Ако им са вярващи или невярващи? Без значение. Тук ли сте? Много е важно да го разбираме това. Чрез нараняване той накарва в бунт. Бунта е корена на греха. Дявол накара гордостта. Тоест гордостта е себелюбие. Да обичаме сами себе си. Защото ние сме създадени да бъдем обичани. Понеже Бог е любов, той не е създал по своя образ и подобие. И като не обичат другите да нараняват, почваме да градим себе си. С първи съседи си, по-седи, защото са други. Гордостта. И това всичко води в грях. Заплата на греха е смърт. Убива нас, отнема живота ни, мразим братите и сестрите си, поради нараняване, ние сме огорчени, ние сме разочаровани от хората, а всъщност това го правят демоните. Една картина ще ви дам. Гледали сте в интернет този бик от коридата, който скочи по седалките и почва да убива хората? Колко от вас са го виждат това? Не се чак толкова много, но това го има в интернет, десетина случаи. В коридата в Испания един бик прескочи оградата, чак да ни повярваш. Как е скочи тази висока ограда? Огромна сила е това. И почва да убива хората по това. Значи бика може да убие Тореадора, нали? Нали може да го убие? Ама какво се получава още взето? Че Тореадора, в сравнение с бика, Бог да ми прости една въшка, една бълха, дето бика ще го смачка за част от секундата. Показва му един червен плащ. Защо напада бика плаща? Знаете ли? Защото е червено, каза брат. Кой каза, че е червен? Защото го движи. Биковете виждат черно-бяло. Всички бозайници. Кравите, те виждат черно-бяло, те не виждат цветно. Това биче е специална повода, което от малко са му показвали червен плащ. И като му показват червен плащ, са го обучили тук в гърбицата. Разбирате ли, като му покажа плащи, ония пики, дето ми ги забиват, те са скуки. Нали се виждат бика, като тръгва да атакува, тук има намучени, дето се клакат постоянно и го режат. Те подпалват болката. Разбирате ли, това малко е обучено да се хвърля върху този червен плащ. За по-атрактивно е червен плащ. Иначе той вижда черно-бял. Не бой с червена фанал, като си брат, ако мини бики и крава. Нищо няма червен. Освен ако не е подлива. Разбираш ли? Просто той вижда черно-бял. Тореадор е дявол. Той почва да ни наранява общо от менички. Чрез хора. Плаща е човек пред тебе. Пастора, апостола, пророка. Нали? За българите са ромите, за ромите българите. Примерно говори. Нали? Или нещо от мама тати. Или толкова много наранявам, че няма истинско приятелство. Той иска да ми стане приятел. Примерно. Еди си кой. Го плаща.
очакваш да бъдеш приет, ти очакваш да бъдеш наранен. Нали? Когато видиш човека, който е в позиция, Бог го е изпратил да благослови, примерно Моисей, примерно апостол, пророка, евангелизатора, пастора, учител, обаче отвътре, без да го мислиш, и за какво? И за мъд. Верно ли? Що? Защото има рана. Он те наранява от хора, които си давал цялото си сърце и те са били много близки твоя хора. Нали да, пример, че ако някой примерно в факултета говори против мене, аз не го познавам, слава Богу, имам награда. Ама, тя брат сам да започне да говори срещу мене. Как? Примерно казвам, сам да извиня. Примерно казвам, нали, ние се познаваме, ние сме близки с него. Просто допълнително. Какво? Сол. Допълнително. Какво? Оцет. Ама не сам той сол. Това някой да не знае, че сам да говори. Не, че говори, той не говори. Разбирате ли за кой говоря? Дявола сипа солта и оцета. Целта е да се намразим ти. Аз да стана човекоубиец. Защото раната е там и тя е съградена и тя е добре пазена от дебели крепостни стени. Начин на мислене. Че аз ще бъда наранен от този, който е отпред, този, който е поставен над мен, той е за да ме мачка. Понеже ръководел се мачкаха евреите, заради това Моисей, като застана отпред, те имаха същото отношение като към египтяни. Нали? Че той е там да ги смачка. Той вижда благословение, те виждат Божите благословения. И не могат да се освестят, като след чиса. Верно ли? И ги обвиняват. По същия начин ли е сега? Да. Даровете на служение. Те са сложени за благословение, за твоето изграждане. Ние сме слуги. Аз не съм по-добър, нито един от нас. Аз съм същия човек като теб. Но ако ти получаваш слово, ако Бог ти говори в момента, това Господ го прави, защото те обича. И не между другото, много централно трябва да ви кажа, че сега има брати и сестри, които стоят в молитва, за да бъде помазанието тук. Не просто да се направи на екскурзия, аз Кюстендил да се видя с моя брат, с вас да се видят. Няма нищо лошо да се видят. Това е много хубаво, общението е хубаво. А Божията слава, Божието присъствие да дойде и да ни се изцерени. Нашия Господ дойде и осигури трайно Божията слава. От този ден нататък, след Неговото възкресение, да осигуряваме Божия живот към хората, в които ни са поставени в позиция, в отговорност. Нали, ние използваме думата власт, но това е отговорност. Мъжът е отговорен за семейството си. Лидер и водача в църква е отговорен за хората в църква. А затова казах на брат Пламен, ти си отговорен там да бъде само. И съм аз ще помогна, ти си отговорен, защото не съм го поставил аз. Че да го търся аз отговорност. И аз няма се бъркам в това как се води обществото там. Ако мога да помогна, помагам. Ако не, няма работа. Амин. Амин. Сега, здравото учение го видях. Няма вас, която ви даде на Бог. Какво е здравото учение? Здравото учение да обичаме и да почитаме. Мали тати. Да почитаме лидерите и водачите в църква. Да почитаме лидерите и водачите. Да имаме правилно отношение, в които водят България и да се молим за тях. Те ли казват апостоли? Но те правилно ли постъпват? Не, много пъти постъпват неправилно. Те не са съвършени хора. Но повечето пъти те постъпват неправилно, защото ние ги подкрепяме, а ги оставяме демоните да им дават идеи. Ако ние се молим за тях, представяме Господ да върви върху тях, ако и да не са спасени и новородени. И Божиите воини свещи ангели да бъдат там. Да им дават мъдри съвети. И семейството ми, те да бъдат под защитата на Божиите ангели и да бъдат спасени. България ще поеме друг път. Но първата наша отговорност е да прославим Господа. Това е трябва да станем съвършени в единството. Няма да станем, ако нараняваме случаи в сърцата ни. Това, което е препълнало сърцата ни, разбирате ли? Без да го мислят. Добре, въпросът е как да бъдем изцелени. Как да бъдем изцелени, Господи? Това води до любов, до омраза, което е грях, което е човекоубийство. Слушай се, брати и сестри. Като застанем на молитва, ни трябва да признаем пред Господа греха си. Ма как бе, той знаеш кого направи, как ме нарени? Ако се станеш
останеш в това отношение, няма да бъде простен греха на нараняването и на омразата. Разбери, не е човека, който го направи. Ти си разработвал още от малък и от малка. За да станеш камикадзе, да се вземиш в църква и да разцепиш църква. Да разрушиш Божието дело, за да може дявола да се върши неговата. Не те обвинявам. Аз съм по същия начин. Аз съм по-добър от тебе. Не те обвинявам, това е цели. Добре, пастори, как да знае? Господ му казва, не аз. Нека отидем в първо послание, не в посланието на апостол Яков. Гледай какво казва Чел. 5 глава. 4-14 стих. От 13 стих почва. За да страда някой от вас, нека се моли. Весело на някой, нека пее хваление. Болен е някой от вас, нека повикат църковните призвители и нека се помолят над него и го помажат с елей в Господното име. И молитвата, която се вкара, ще избави страданеца, Господ ще го предвидне и ако извършва грехове, ще му се простят. Внимавайте, 16 стих. И така, изповядайте един на друг греховете си и се молете един за друг, за да оздравеете. Голяма сила има усърдната молитва на праведния човек. Отиваме в първо послание на апостол Йоан, 1 глава. Седми стих надолу вижте. Но ако ходим в светлината, както е той светлината, и имаме общение един с друг, и кръвта на Сина му Исус Христос ни очиства от всеки грях. Ако кажем, че нямаме грях, лъжем себе си и истината не е в нас. Ако изповядваме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ако кажем, че не сме се грешили, правим Бога лъжец и Неговото Слово не е в нас. Какво разбираме от тези два пасажа, от апостол Яков и от апостол Йоан? Нараняването води до омраза, което е човекоубийство грях. А грехът води до смърт. Бунт. Води до бунта. Това е корена на греха. И то бунт срещу тези, които са изпратени да бъдат благословени. Тоест, той е бунт в сърцето ми поради нараняване, макар да не приемат другите по правилния начин. И Божията любов, и Божиите думи да не дойдат до сърцето ми да ме изцелят, да ставам пред Господ. Намирам верен брат и сестра. Не е всеки. Не е някой, който ще разнася. А някой, който наистина ще разбере. Намирам и казвам, слушай, брата ми. Аз бях много наранен. Или някакъв друг бях. Дали корене на нараняване. Бях наранен от баща, примерно, майка, брат, сестра, приятел, приятелка. Али, изповядвам греха си. Греха на нараняване, на огорчение, на разочарование, на омраза. И тогава казва Божията сила, кръвта на Исуса Христа казва, ще ни изчисти. Тогава почва да падат крепост. Когато ние осъзнато разберем, Господи, прости ми, нараняването е моя грях. Прости ми, аз искам да бъда свободен. Затова казва, не бягайте от трона на благодата, казва, а бягайте пред трона на благодата. Завеста се раздрава отгоре до долу. Господ казва, свърши се, платена. Той отвори пътя. Ти и аз можем да отидем пред татко и да кажем, татко. Сега, но ти паднеш в молитва и почваш да си казваш греховете пред Господа е самоизповядване. Заради това много пъти отиваме пред Господа и един и същи грях, който падаме постоянно и казвам, прости ми, няма сила, помоли ми, няма сила да ми кажа. Ти ще само изповядваш ми, човек. Ти ще само изповядваш ми. Както той понесе срама за нашите грехове на кръста, така и ти трябва да понесеш честно срама си пред брат и сестра, който е верен да кажеш, съгреши. Това е греха. Искам да го изповядвам. Нали, човек, който няма да разнася, зрял човек го вяра. Нали ме разбирате, брати? Силата на Бога гарантира, че моментално ще бъде освободена. Нараняването, въпреки че дявол го е направил, е грях. Това води до грях, до смърт, бунт, гордост, разочарование, омраза, поради нараняване. Това е неговото оръжие, брати и сестри. И аз моля Господа за мен и за всеки един от вас. Нека това бъде слово бъде здраво
говори. Помолете Святия Дух да извади нараняване. Най-неочаквано един брат Барбара казва, пасторе, срещнах, казва един човек от моята махала, от най-ранното ми детство. И казва, знаеш ли, казва, Бог изведнъж ми показва, аз бях най-нараняван от този човек, от първи път. Всички казва, други деца го отхвърляха, казва, беше от човека, аз ще да играя с него. Нали, още на влакчета, камиончета. Той каза, буквално игра футбол със сърцето. И аз мисля, че съм го преживал там. И като го видях, всичко взе да се надига в мен. Дори ние не помним някога от кого и как сме били наранявани или унижавани. Святия Дух ще го извади. Не за да нам осъди. Бог не нам осъжда, Бог не обича. Да изчистим греха от живота си. Да изчистим нараняването. Той иска. Господ Исус иска да дойде и казва, елате при мен, отрудени и обременени. И аз казвам, че той сега ще го успокоя, казвам. Обременени означава наранени, елате при мен, защото съм кротък и смирен по сърце. Неговата кръв се проляе и за да бъдем изцелени, и душата ни, и тялото ни. Моля се възлюбени да благоуспяваш така, както благоуспява душата. Амин. Алелуя. Господ Исус е платил. Който до Небесния баща. Елате казва дързостно и смело пред мене. Да получите благодат и милост, казва. Бягайте пред това. Идете се грите, казва като там Ева. Бягайте, казва пред мене, казва. И елате казва пред мене. Кръвта е по-голяма. Аз искам да бъдете спасени. Да бъдете изцелени. Слава да бъде на Него. Трябва да изповядаме чуди. Трябва да изповядаме греха на нараняването. Да кажем, Господи, аз съм хванат от той е грешен. Съм бил наранен на здраве. Не получавам. Кой от вас или някой човек може ли да получи удовлетворение от греха, брат и сестри? Нуждата от любов да бъде запълнена. Кога получи? Напротив. Какво? Разпалва със страстта. Повече и повече грех, повече и повече грех, още повече глад за грех. За смърт. Това е което трябва дявол. Баща на лъжа. Господ се доведе с нас. Слава на Него. Това е Божия план за всемогъщия. За спасението. Амин. Още един път ви казвам. Трябва да изповядаме. Греха на нараняване. Господи, аз съм наранен. Може да го кажете точно. Спрямо нараняването, може да го кажете сега пред Господа. Но закон. Ако искате, може да въведа в молитва. Не, че аз ще въведа, ще бъде процент, защото аз въведа, но сега е момент. Нека да видим молитва. Татко Небесен, аз приемам това слово. Признавам, че съм бил много нараняван. Признавам, той е грех, Господи. Аз се отричам от този грех на нараняване. Благодаря Ти, че ме приемаш. Бягам при Тебе за милост и за благодат, за силата Ти, Господи. Да не бъда убиец. Да не мразя братите и сестрите ми. Да не мразя родителите си. Аз прощавам на моите родители. Ако да са починали някои от тях. Прощавам на моите брати и сестри. Прощавам на пастира. Прощавам на всички, които са ме наранили. Които са ме унижили. Някога в живота. Аз решавам да им простя, Господи, разбирам, че правя дявол. Той е градил тия крепости. Той е направил тази рана в сърцето ми, в душата ми, която постоянно сипва сол и оцепта да я разпалва, да я прави по-голяма и я огражда с дебели стени. Аз разрушавам тези стени да наранявам. В името на Господ Исус Христос. Господ Исус, се благодаря Ти, че аз съм приет от Тебе, че съм обичал от Тебе, Татко Небесен. Безкрайно. Не мога да го разбера. Но знам, че е безкрайно. Знам, че Твоята любов няма край. Аз вярвам за изцеление, за сила от Тебе, която е буклата към мене. Да бъда изцелен и да изляза от тая клопка и капан на дявола. Благодаря Ти в името на Господ Исус Христос. Благодаря Ти за святата кръв на Господ Исус Христос. Благодаря Ти за Святия Дух, който оживява думите. Благодаря Ти, Господи, за откровението. Да видя, да разбера
международно отношение как ще дойде новия световен ред. Не виждате ли? Не виждате ли как го прави? Прави брата да се убиват и след това казва, аз ще ви дам мир. Тук ли? По същия начин го прави жената. Прави брата да се убиваме, елате при мен. О, аз имам по-верни приятели до света, те са от църквата. Ама на тях ме врачи. Аз не си съргови хора. Аз по-истински приятели на света. Чува ли си от това? Аз съм го чул. Лъжа. Това не означава да мразим нашите брати и сестри от света. Целият свят е показва по приятелство ще намериш там. И също приятелство може да имаш само с истински новороден брат и сестра, който следва Господ Исус. Само с него може да имаш истинско приятелство. С това получение спрях до тук. Отварям вратата. За десятък е принос. Имам още много пари. Сега. Четиро. Християните не разбираме кога е Библията. Библията е кръвен договор за спасение на всеки, който повярва в Сина. Спасение чрез кръв. Послание към евреите го казва. Почти мога да кажа, че без кръв казва няма прощение на грехове. Аз за това не ги хесвам. Разбирате ли? Ако не е простен греха, няма спасение. Има огнено езеро. Бог изпрати си нас. И ние трябва да разбираме естеството на кръвния завет. Какво представлява този договор? Чуйте внимателно. Много е важно да го разбираме. В най-общи линии двамата кръвни партньори са готови да дадат живот си един за друг. Но в този завет се влиза не за да вземеш, а за да дадеш. Нова заповед ви давам. Се обичате, както аз ви възлюбих. Няма по-голяма любов от това, защото да дадеш живота си за приятелите. Новия завет, Господ Исус, това е кръвен договор. 13 глава, това е 15 глава Евангелието на 13 глава казва, по любовта казва, пак нова заповед ви давам, казва Господ Исус, да се обичате един друг. И казва, по любовта помежду ви ще познаят, че сте мои ученици, че аз съм вашия баща и аз съм вашия учител водач. И тази любов идва от Бога. Чрез нараняване дявола също възпрепятства тази любов да дойде в сърцата. Разбирате? Това е вечен живот да познаваме Тебе единствения истинен Бог, каза Господ Исус и Исус Христос, който си изпратил. Пак стигаме до нараняването, което възпрепятства Божията любов да дойде в сърцата, защото това са крепости, в които се крие раната, която дявола е направил. Така. Заради това има предателства. На първо място къде? В семейство. Заради това съпруг и съпруга се разделят, защото живеем в тъмнината и децата са наранени, че растат без майка или без баща. Заради това имаме насилие на родители и на деца. Говоря за сексуално насилие, въобще всичко това, което виждам. Че продават някои дъщерите за проститутки, за пари. Всички го правят. Тоест всички го правят има от всеки етнос в България. Има хора, които правят това. Разбрахме за една жена, която е българка в един град в България, която по-скоро дъщеря се за пари. Не обвинявам, само казвам какво прави оня, как не използвам да разрушаваме, да убиваме себе подобните си. Децата си да разрушаваме, да унищожаваме. Разбирате ли? Както ли? Кръвен договор означава не да вземеш, ако се наложи да дадеш живота си за своя кръвен договор. Семейството е кръвен договор. Заради това, чуйте, жената има десна ципа. При първата брачна нощ се пролива кръв. Договор е скрепен, който е ненарушен в Божиите очи. Това, което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. Край. Никой от който е бозайник, дори прасетите имат, казват, че имат вътрешни органи като нашите, никой друго животно, биологично, няма десна ципа. Защото те не изключват завет. Разбирате ли? Те се разрушават. Те са да не служат на нас. Но ние сме направени Бога с подобен Божий. Това не е отговорността само върху жената. Отговорността е върху мъжа също да запази своята девственост. Тук ли сте? Сега, когато сме били спасени, когато Господ днес стигнал примерно на определена възраст, сме живели тези грехове, като са покаяли постоянно ни.
Това не го казва, за да осъждам някои, които са живели в тези грехове. Тук ли сте? Разбирате ли? Аз съм бил един от тях. Не за да оправдавам себе си. Господ ме оправдава. Но говоря на вас, младите, и ние, възрастните, да получаваме здравото учение. Децата. Ама виж от другата църква. Ма интересува, това не е църква. Ако там го разрешават. Това не е църква. Най-тежкият грях е този, който осквернява храма. Така че семейството е първият кръвен завет. Двамата казва, стават един човек. Вижте как Бог го направи. Той от Адам взе Ева. В дух, душа и тяло го раздели. Това, което жената има, мъжа няма. Не само в тяло, и в духа си. Жената търси силата на духа, силата на душата, силата на тялото. Мъжът търси нежността на духа, нежността на душата, нежността на тялото и плода на това раждат се деца. Ето го завета. Плода е живот от кръвния завет. Благословение. Амин. Така че, когато Господ проля кръвта си, Той даде живот си за нас толкова много, но възлюби Бог, че даде Сина си заради нас. За да не погине нито един, който вярва в нас. Това е кръвен завет. Разбирате ли? Ние сме спасени чрез кръвен завет, защото бяхме продадени под робство на греха. Ние се родихме роби на дявола на греха, с греховно естество. Затова никой не беше се грешавал, обаче Господ казва, ако не се народиш, да видиш Божия царство. Ти си с нечист дух, греховен дух. Естеството ти е греховно. Ти го наследяваш от Адам, Никодиме. Аз няма да платя. Слава Бога, не ми това Господа. Алелуя. И така, слушайте внимателно. При кръвен договор има белези на завет. Чувате ли? Белези на завет. Ето, например, Авраам. Името беше Авраам, висок баща. Когато Бог сключи договор с него, като разряза ивницата огъна и така нататък, нали, мина през частите. Огнената през отец с сина огнения пламък, Божието Слово като минаха. Какво каза Бог? Каза му какво ще стане с потомство, но каза, ти вече няма да се казваш Авраам. Ти се казваш Авраам. Яхве. Тоест, Авраам, който е едно с Бога, който е в завет с Бога. Всъщност, като му казваха Авраам, те казваха Авраам, който е в кръвен договор с Бога. Който е едно с Бога. Бог му даде името си, правото да използва неговото име. Новия завет имаме ли белег в нас, който говори, че сме кръвен договор с Бога? Някой може да го говори? Кой е този белег? Кой е този? Святия Дух. Точно така. Той е изключително скъпоценен, той е Божия Дух. Бог изпрати Духа си да живее в нас. Ние станахме храм на Бога, станахме едно с Бога. Разбирате ли това? Бог и ние станахме едно. Това е Божия план за създаването на човек. Да бъде негов храм. Добре, от наша страна също трябва да има белези към Бога. Всеки белег, чуйте, е еквивалент. Той е равностоен на това, че ти си готов да дадеш живот си за него. Както той е изпратил живот си. Тяло, отделено от духа, е мъртво. Разбираме ли? Казва апостол Яков, който даде духа си. Десятък и приноса не е пари в Божиите очи, брати се. Чуйте внимателно. Това е твоя живот, с който се покланяш на Бога. Ма това е Стария Завет. Точно за това ще говорим. Дали е за Стария Завет или го има и в Новия Завет? Ние ви питам вече, искате да го видите, ще ви го покажа. Не, че аз съм голямата работа. Да го знаете. Сега ще разберете защо много християни живеят болни, живеят под проклятие и в бедност. Защото десятъка и приноса не е пари в Божиите очи. Това е твоя живот, с който ти му се покланяш. Левит, 27 глава, 30 стих казва, десятъкът е свят и е мой. И 32 стих, това е от добитъка десятъка е свят, казва и е мой. Това трябва да го разбираме, че десятъкът е свят и е на Господа. Той не е твой. Ако ти си в завет с Бога, десятъкът не е твой. 26 глава Второзаконие, Бог чрез Моисей ни разкрива същността на десятъка. Казва в 10 стих, да дойдеш и да ми се поклониш с десятъка си. И по-надолу казва, днес ти си заявил
че аз съм твоя Бог. Как? Като му се поклониш с десятка. А днес ти си заявил, че аз съм твоя Бог, че ще ходиш в моите пътища, ще слушаш законите ми, наредбите ми, ще ги изпълняваш. И ето го Божия отговор на договора. Днес аз заявявам, че ти си мой народ. И аз ще издигна по-високо от всички други народи. За слава, за хвала и за почет. Така ли пише? 26 глава Второзаконие. Запишете си 26 глава Второзаконие. Ако искаш да разбереш истината и дълбочината на това, което Господ Исус ни говори в Новия Завет, трябва да отиш в Петокнижието. Той цитира, той говори това, което е писано там. Защото той говори чрез Моисей също. Само, че нямаше благодат и милост тогава. Имаше закон. Те не можеха да го изпълнят. Като ги опираш. А ние чрез Святия Дух имаме желание да го направим и ни дава сила да го направим. И ние го силаме. Амин. И благодат от Бог. Така. Пробягвам през тези стихове, вие си записвайте. Значи, вижте, това е договора. Винаги ние правим крачка към Бог и Бог не отговаря. Ако ти дойдеш и ми се поклониш, аз казвам, ти си мой човек. Книгата на пророк Малахия какво казва? 3 глава от 8 стих. Вие казвате проклети, защото казвам, крадете. Какво да крадем, Господи? Десятъка е принос. Левит 27 глава казва, десятъкът е свят и е мой. Намерите пасажите в Стария Завет, защото Божия народ пипнеха святи неща без разрешение, какво случваш. Моментално умираха. Целият Ерихон. Десятъка винаги, изучаването го ще видите, това е първият плод, най-хубавият първи плод. Ерихон е първият плод, първият град от обещаната земя. И Господ какво казва? Всичко каза е обречено на мен. Да не пипнеш, казва, ни злато, ни дреха, ни оръжие, пари, нищо. Добитък животни, долу. Всичко на мен е обречено. Един пипна. И той казва, Ахан, син на Харми и син на Завди от Юдовото племе, взе златна плочка, взе вавилонски дрехи, малко сребро, скри. И Господ му каза, на Исус Навин, що каза си? Кто млякал каза във вредищия въпроса? Израел каза е съгрешил. Престъпили са завета ми. Нарушили са завета. Нарушаването на завета, на кръвния завет, води до смърт. Заплата на греха е смърт. Разбирате? Ама Новия Завет не го пише напротив. 10 глава послание към Евреи ще прочетеш, който потърчи кръвта на Божия син, колко чака? Колко чака? Ето страшно е да падне човек пътите на живо. Чай се, какво да е да наплаща? Не плаща едната си. Просто ти казвам, бягай, както дявол от тамяна от молитва бяга, така бяга от греха. Това ти казвам. Не слушай глупости. Бяга от греха. Без ново свещение никой няма да види Господа. Не е заплаха това. Това е Словото. Сега, Бог за това ни дава сила. И затова всяка дух е в нас, Той ни води в святост. Но ние трябва да го търсим, да се изпълваме с Него. За да можем да не бъдем водени от плътските си страсти, ами да бъдем водени от всякия дух. Да можем да се покоряваме и да намерим благовремие и милост от Бога и сила от Бога. Ние трябва да правим крачки, ние трябва да се изпълваме с всякия дух. Амин. Тоест трябва да сме в Божия ред. И така, говорим за десятъка и приноса. И Господ казва, крадете ма казва, донесете десятъците и приносите и вижте, няма да ви открие, каза небесното отвори, да излезе благословение върху вас, защото да нямате място, където да го приемете. И ще смъмне кълът, казва, по поглъщателя, няма да поврежда вече лозата на нивата ви. И така нататък, и така нататък. И по-надолу казва, обаче вашите думи са били близо, ще ви казват към мен. И те казват, а какво сте говорили по тебе? Те нищо не бяха казали, това от 15 надолу. Нищо лошо не казаха за Бога. Вие казвате, напразно служим на Бога. Ние облажаваме горделивите. Даже казват, беззаконниците, престъпниците казват, вършат грехове, изкушават Бога и успяват. Той съм го чул в прав текст в новозаветни християни. Чуете, идват при мен и викат, пасторе, виж ге! Виж ге! Гледай, каза, сутенирате, каза, наркопаците, гледай ги коли каза. А викам, нека ти го проща. Това е безочно отношение към Бога. Защо ти ще го прибога? Да караш БМВ? Не, че има лошо. Карай си БМВ, какво говориш? За пари? Заради файлята? По-надолу казва, Бог каза, слушаш и каза и внимаваше на думите, но ние, които мислиха за славата на името. Тези хора са мои.
Те с първите не изрипаха също Бога. Те казаха, ние направо им завиждаме на тия престъпници. Някой им каже, защо служим на Бога? Защо даваме деца? Нали уния научиха? Посъдиш ще жениш. Да, това са лъжеучители. Лъжеучителите на финансовия просперитет. Те са лъжеучители. Те да правят да служиш на Мамона, а не на Исус. Те правят Мамона. Бог в сърцето ти. Ама Бог не съмнява ли? Повече от нужно ще съмня. Така е писано. Ще съди всяка ваша нужда. Ама реда е. Царството Божие да си по-напред. И всичко нужно ще се прибавя. Амин. Добре, въпрос е. Бог направи възпоменателна книга за онези, които търсят и мислят за славата на името му. Казват, тези са моя скъпоценност. Те на който избирам. И ще излезете, каза, и ще се разиграете като тълци, каза 4 глава. И отново казва, ще разберете и ще познаете кои служат на Бога и кои казват не служат. Ние ще бъдат каза като плява, ще изтъпчете като пепел по кадяци, те ще бъдат изгорени. Сега чуете, за съжаление в България. Казвам го много отговорно, записвам се там на тая камера. Бог ще убие всички северолюбци и блудници и прелюбодейци в църкви. Защото Бог няма да допусне това огромно съжаление, неговите деца да бъдат похабени. Ти ще дадеш ли децата си на някой, който е сутеньор да ги възпитава, да ги направи проститутки? Ти ги дадеш ли? Никога. Затова докато идем да изправим пътеките на греховете. Не изключвам себе си също. Сега, нека да отидем по времето на Авраам. Послание, някой казва така, десята като пише Стара завета, но Нова завет не казва десята. Нека отиде послание към евреи. Отворете послание към евреи. Защото този Мелхиседек, Салимски цар, свещеник на Всевишния Бог, който срещна Авраам, когато се връщаше от поражението на царете и го благослови, на когото Авраам отдели и десятък от всичко. И някой казва, Авраам каза от Стария Завет. Колко от вас вярва, че Авраам пише от Стария Завет? Колко от вас го вярва? Той живява в Стария Завет. Ама не живеят от закон. Вижте разлика. Той е бащата на вярата, ни казва Римите. Верно ли? Чуга ли сте? Чуйте. И Леви казва, беше в черствата му по-надолу, казва и даде десятък. На Божия свещеник, първо свещеник. Чак след това, значи Битие, Изход. Чуйте, числа Давид, Второзаконие, чак ние разбираме каква е същността на десятъка и приноса, чрез Моисей. Тоест, 430 години робство и още няколко години вече в земята Моисей, в пустинята почва да пише, да почне да разбираме какво е Божиите очи десятъка. Това е, да кажем, 450-60 години след Авраам. Слушайте внимателно. Добре, Авраам откъде знаеш какво трябва да направи? Авраам от закон ли го направи? На Василия дори му казва, сега събираме десятък. Добре, дай десятък. Не. Те го знаеха. Гледайте сега. Той се връща от поражението на царете, освободил от. И срещу него идват двама. Свещеника на дявола, царят, Содомския цар Вера, който името му е син на злото означава. И Божия първосвещеник. Мелхиседек. Цар на Салим, Шалем, Шалом. На мир, казва нашата Библия. Разбирате ли? Божия първосвещеник. И първосвещеника, служител на Сатана, казва: Авраме, цялата плячка извини, дай ми хората, да мога да продължа да служа на дявола, да се грешаваме.
Защото в Содом и Гомор той разрешаваше какво ще става. Той разреши еднополовите бракове, разреши слушение с животни, содомията. Тук ли сте за силването на децата разреши? Родителите да спят децата си, вече има закони в Европа. И затова, че родителите могат да го правят с децата си. Майка с син. И дома гледайте. Чуете какво ви казвам? Това е истина. Бог ще го спре, ако ние застанем сестра. И сега трябва да подпишете тая подписка срещу този закон, защото искат да ни затворят устата. И децата ни и внуците да ги хвърлят в устата на дявола, да спрат Евангелието в България. Той пастор Стефан ще ви говори за това. Има такава електронна подписка от 31 марта. Чуете, бързайте по най-бърза начин. Аз съм срещу. Като личност. Няма как ще се вярваш. Граждани на Република България. Имаш право на глас. Слушайте по-нататък. Отговора на Авраам какъв е? Аз трябва да се заклея, каза пред Господа Всевишния Бог, пред който вдигна ръка, каза. Да не взема, каза, и ремът на обувка от тебе, каза. Сега ще разберем с малко защо. Да не би ти да кажеш, че си обувител Авраам. И веднага каза Авраам, даде десятък на Мелхиседек. Оля му казва, си ви цялата плачка, виж, ще станеш още по-богат. Той каза, нищо не искам от тебе. Имаше хора от неговите хора, които бяха опитни в тази война, нали? Имаше. Той плати кърва дана, освободи племените. Нищо не искам от тебе, каза. Нищо не искам да имам нощо, каза с твоя Бог. Той не е моя Бог. Да дойдеш, казва, и да ми се поклониш, казва Второзаконие. С десятъка си, Господ казва, днес ти си заявил, че аз съм твоя Бог. Разбирате ли, когато ти дадеш десятъка в Божия дом, ти се покланяш и казваш, Исус Христос е Бог. Ще го прочита във 2 Коринтияни, го пише, 13 стих, 6 глава. 9 глава, извиняйте. Ще ви го прочита след малко, ще влезе, запомнете го. Защото това служение казва, казва потвърждение за вашата послушност, доказателство за вашата послушност на Христовото благовестие. Разбирате ли какво значи? Те ще вярваш в Господа, вярваш в Господа. Колко вярваш в Господа? Дай да! Ще ми вземи парите да. Чакай малко. Чакай малко. Той може да плати скръпта си за тебе, а ти не можеш да се поклониш на Господа. Те. Ма как ще ми вземи парите? Ма това не е пари, бе! Това е твой живот. С тях ще купуваш храна, купуваш дрехи за децата, плащаш сметки. Това е живота ти, разбираш ли? Десятък е твой живот в Божиите очи. Сега, отиваме 28 глава, когато Яков бяга от брат си, Битие, от Исав. Отиде на хълма, на храма, храма го нямаше още там. Града Луз. Там стои на паракличе, където той е спал и е видял съня. Божията стълба, ангелите и Господ говори отгоре. Гледайте сега какво каза Яков. Нали, Бог изговори, казва, той даде благословението и завета на Авраам върху Яков, върху внука. Той беше слушал за Бога, но не го познаваш. Отговора на Яков, знаете ли какво беше? Той се оплаши и каза, аз не съм знал. Това място тук е Божий дом. Няма нищо случайно. Точно там беше повторено Божия храм. Това каза, място е Божий дом, каза. И Господ е бил тук, пък аз не съм знал. Той се оплаши, изправи стълбове и излява на слон. И каза, ако казвам отвърнеш в земята, от която съм взел, от която изяснах, и имам дреха на гърба си, той му обещава благословение, потомство като небесни звезди, като морския пясък, богатство. Обаче човек не познава Бога. И ако имам хляб да ям, каза, ти ще бъдеш моя Бог. И аз ще ти дам десятък от всичко. Господ, значи Яков каза, вижте, това е преди закона да дойде, преди Второзаконие. Чуйте, той каза, аз ще посоча, че ти си моя Бог. Аз ще ти се поклоня. И всички ще видят, че ти си моя Бог. Аз ще дам десятък на тебе. С десятъка си ти се покланяш на Бога. Ти посочваш, кой е твой Бог? И даваш дума, че ще го слушаш, ще ходиш в заповедите му, да нарежеш им законите му. И веднага идва отговор от небето. Ти си мой човек. Аз днес ще издигна по-високо от всички други. Не в пари. Аз ще бъда с теб. И бой се. Колко от вас вече са разбрали, че ние сами нищо не може да направим в човече си? Колко от вас са разбрали, че ако ние Святия Дух с нас е свършен, дяволът ще ни разпиле на това?
Аз съм го разбрал, брат Христи. Без него не искам крачка да направя. Искам Господ да бъде навсякъде във всичко, което бъде. Ама не в моите пътища. Аз искам да бъда в него. Да ме научи още по-добре да чувам гласа му. Не, че много добре го чувам. Искам да го следвам. Искам да го познавам. Амин. Сега. Малък я също го четираме, но сега ще отидем в числа. Нека да отидем в книгата числа. Тая книга днеска много сме. Числа. 18 глава. Слушайте внимателно сега. Чета го 24 стих. Защото, сега ще разберете след малко защо ви чета това. За да разберете, че Бог говори в Новия Завет много за десятък, без да споменава думата десятък. Споменава много послание към евреите. Защото, чуйте, внимайте, брати сте. Днеска един от пасторите каза, каквото посея човек, това ще пожени. Знаете ли в това връзка? И сега ще го разбера. Точно във връзката, в която той говори. 24 сигнал. Защото десятъците, които израелтяните принасят за принос за издигане на Господа. Какво означава? Ти показваш кой е това Бог. Ти му се покланяш. Тук ли си? Да. За принос за издигане на Господа давам в наследство на кого? Левитите. Това са свещеници. Затова казах за тях, те да нямат наследство между израелтяните. И Господ говори на Моисей. Кажи на левитите, когато вземате от израелтяните десятъка, който ви дадох от тях за ваше наследство. Тогава да пренасяте от него десятък от десятъка за принос за издигане на Господ. Значи, левитите също дават десятък. На кого? На Арон. На първосвещените. И тези ваши приноси за издигане ще ви се смятат като жито от хармана и като изобилие на вино от вина. Така и вие да принасяте принос за издигане на Господа от всички десятъци, които вземате от израелтяните и от тях да давате на свещеника Арон принос за издигане на Господа. Значи казвам на левитите и вие да се поклоните на Господа и да покажете, че това е вашия Бог. С десятъкът. Още един път ви казвам. Десятъкът не е пари Божиите очи. Това е берег на завет. Това е твой живот, с който ти се покланяш. Мъгле така. Господ като ми говори за тези неща. Имаше много брати и сестри на Ромски църкви, които бях отворил. И аз викам Господи, как ти им говоря за? И сега те толкова са бедни. Отговорът, още по-бедни ще станат, ако не ги говориш. Защото благословението и живота е от Господа. Тук ли? Добре, само това е причина. Пиши на много места. Отиваме в Новия Завет, 1 Коринтин, 9 глава. На църквите, нямаме ли право и ние, като другите апостоли, братята на Господа и екипа, да водим жена от сестрите? Или само аз и Варнава нямаме право да не работим за прехраната си? Кой войник, запомнете го това, служи някога на свои разноски? Кой насажда лоза и не еде плуга? Или кой пасе стадо и не еде от млякото на стадото? Запомнете го този пасаж. Моля се. По-човешки ли говоря това? Или не казва също и закона? Чуйте 9 стих. Запишете си 1 Коринтин 9 глава. Защото в Моисеевия закон е писано. Не казва в Стария Завет, а в закона казва. Господ казва, закона не е преминал. Аз дойдох да го запълня, да го изпълня, нито една точка, нито една запетая няма да падне. Докато всичко не се изпълни. Защото в Моисеевия закон е писано да не обвързваш устата на вола, когато вършее. Запомнете го това. Много ви се моля. Заволовайте ли като се за Бог? Или оказва несъмнено заради нас? Да. Заради нас е писано това. Ще апостол Павел казва, заради мен го е написал Бог. Защото който оре, с надежда трябва да оре и който вършее, трябва да вършее с надежда, че ще участва в плода. Ще участва в плода. А Петър казва да не го правим за печал. Точно така. Аз не трябва да стоя тук при вас заради пари. И да чакам пари от нас. Аз трябва да бъда тук заради Господа на първо място, за слава на името му и да те изградя. Но трябва да очаквам също от тебе да бъдеш Божия човек. Не ви го казвам, за да ми дадат пари. Нали го разбирате? Така. Ако ние сме посели у вас духовното голямо нещо, ли ако пожелем от вас телесно не да спаса жените ви? Нали го разбирате? Моля ви, слушай го. Нали?
Говорим за храна на тегло, снабдяване на нужди. Така. Погледнете 13 стих. Чуйте какво пише. Не знаете ли, че тези, които свещено действат, в Стария Завет, когато се пише това послание, имаха само Стария Завет. Разбирате ли? Писанието, като чуете в Новия Завет, това е Стария Завет. Тези, които свещено действат, кои? Левитите и първосвещениците, Аароновите потомци, се хранят от светилището. 18 глава числа. 10-та се дава на левитите. 13 стих говори за това. Сега сме в Новия Завет, нали? Да. И че тези, които служат на жертвеника, вземат дяло от жертвеника. Четете жертвите и ще видите. Хайде да прочетем 14 стих. Това ли си? Така и Николай Радев е наредил проповедниците на благовестието да живеят от благовестието. Те ли пише? Пише така. И кой? Господ е наредил. Как го е наредил? Така! Както свещеника живее от жертвеника, от десятъците, така Господ е наредил проповедниците на благовестието. На кое? На Евангелието. Да живеят от Евангелието. Така ли пише? Да живеят от благовестието. Така ли пише? Слушайте по-нататък. Сега, почвам да се усмихна, защото жена ми ще даде много пак си джандарства. Много смешни хората. Това корективен тема. 9 глава. Първи стих. А за даване помощ на светиите излишно е да ви пише. Защо казва апостол Павел излишно е да ви пише? Защото вие сте научили от това. Аз съм го научил. Вие знаете, както свещеници живеят от десятъка, така и проповедници трябва на Евангелието да живеят от десятъка. По-надолу знаете, Бог увеличава семето за сеяне и така нататък, и така нататък, и така нататък. 13 стих некъде. До тия 12 и 13 стих, който никога не са проповядал проповедници на финансово просперитет. Никога. Те ще те учат да станеш богат. Да сееш да станеш богат. А точно в тази глава Господ казва, че ще умножи семето за сеене. Ще съди всяка наша нужда и ще умножи семето ни за сеене. Не да бъдем богати, а да служим за славата на името му. Амин. Казва така. Защото извършването на това служение, първи си беше, нали, нуждите на светите. Нали така? И не е хон само да им купувате туалетна хартия да ходят до нужника. Нуждите на светите, казва. На това служение не само запълва нуждите на светиите, чуйте внимателно, но и чрез много благодарение се излива в изобилие и пред Бога. Понеже те, кои? Апостоли, проповедници на Евангелието, пророци, евангелизатори, пастири, учители, какво? Славят Бога. Сега тук е много важно. Слушайте внимателно. Аз искам да сте го чули. Какво ще направите, вече си е ваш избор? Защо? Понеже те славят Бога поради доказателството, което това служение, т.е. като дадете десятъка и приноса си и издържите пастора, лидера и водача си, дава за вашата послушност на Христовото благовестие. Разбираш ли как Господ? Разбира дали си му послушен и се покоряваш на Евангелието? Да дойдеш, казай да ми се поклониш за десятъка и принос. О, ще му дам на него. Първата част на получението от света до себе беше точно да е това. Разбирате ли? Не бързите да излезете от чата. Чуйте, това е много важно. Даването на десятъка и приноса на левите в Стария Завет и на проповедите на Евангелието, чуйте, е доказателство за вашето покорство и послушност на Евангелието на Христос. Така Господ Исус разбира да дойдеш и да ми се поклониш за десятъка и принос. Днес ти се заявил, че аз съм твоя Бог. Ето го 26 глава. Че ще ходиш в моите пътища, ще слушаш наредите ми, законите ми, ще ги изпълняваш. Аз днес заявявам, че ти си мой народ. И ще издигна по-високо от всички други народи. Амин. Айде отивам Галатяни 6 глава. Пробягвам, не навсякъде. Чуйте. Галатяни 6 глава.
Точно този стих, който пастор Димитър цитира. 7 стих. Не дейте се лъга, Бог не е за подиграване. Понеже каквото посее човек, това ще пожене. Аз съм чул много проповедници да го проповедват това, но не във връзка с това, което го казва Бог. Чрез апостол Павел. Нека да прочетем от 5 стих. 5 стих казва, защото всеки има да носи своя си товар. 6 стих. А този, който се получава в Божието Слово, този, който се учи от Божието Слово, нека прави участник в всичките си блага този, който го учи. Не дейте се лъга. Бог не е за подиграване. Защото даването ти на това служение в проповедника на Евангелието показва твоето доказателство за твоята послушност на Евангелието на Христос. Не дейте се подигравате, казва Бога. Ако вие не издържате лидерите и водачите си, Неемия каза, помнима Господи Боже мой, бяха спрели да дават дела от десятъци си на левитите, всички се бяха разбягали да хранят децата си и Божия дом каза, остава празен. Събра ги, каза, изобличи ги първенците. Върнаха, каза, десятъците и левитите се прибраха и огъня пламна. Божието присъствие дойде. Това е Стария Завет, нали? Съгласен съм. Какво казва Новия Завет? Не се подиграе, казва Господ. Крадеш ма казва. Десятък е може да. Това не е пари Божиите очи. Аз искам да видя дали наистина го обичаш. Защото, гледайте сега. Господна вечеря е берег на завет. Свят живот е берег на завет. Разбирате? Водно кръщение е берег на завет. Влизаш в завета. Четене на Словото, молитва. Всичко е берег на завет. Обаче, тя на нас нищо не струва това. Христос плати скръпта си. Верно ли? Ние само вземаме, припомняме се, покоряваме се. Като удари работа за джоба ни, опа, удари в живота ни, разбираш ли? Ти ще ви кажеш на мене, ще ви вземаш парите, само пари гледате вие. Нямам преди, че това е твоето отношение. Разбираш ли? Но е общо приемното. Сега, има сребролюбци. Има сребролюбци. Аз говоря за Божия ред. Защото ако сме извън Божия ред, ние сме от дяволския ред. Сега ще дам едно откровение, ако искаш го приемай, ако искаш да замислявай, ако искаш да. Ако не се поклониш на Господа, не се дадеш десятка, дявола ще го вземе. А оттам ще пожелиш бедност и смърт. Дявола ще вземе десятка, запомни го от мен. Ти няма да искаш да му го даваш, той ще го вземе. Няма празно пространство, брат и сестро. Къде? До тук е пълно суда. И тук е правда. Сега ще го изпазя още, не? До тук се изпазва, нали? Не, пълно е с въздух. Не е празно. Няма празно. Или си под ръката на Бога, или си под ръката на дявола. Аз го изберам. Кой ме е господаря? Аз му се покланям и аз го посочвам кой е. Аз съм спасен и добре. Да, защото той те обича. Но сега е време ти да покажеш кой е тази господар. Продължаваме да четем в Новия Завет. Не всичко и чета. Слушайте внимателно. Не всичко и чета. Така че, защото казва, не дейте се лъга, Бог не е за подиграване, понеже каквото посее човек, това ще пожене. Защото който се е за плътта си, от плътта си ще пожене тление. Най-бързият начин да разкървиш Святия Дух, да угасиш огъня му и да влезеш под проклятие от Бога, е да не береш десятка си. Ако дяволът е прокълне, пък си под ръката на Бога, знаеш колко ми покълне? Аз си овластвам неговата сила. Знаеш колко ми покълне? Ама ако Бог му прокълне, какво прави? И да примене, да се молиш. Да, ще си сами. Аз не съм по-голям от Бога. Болестта е част от проклятието. Аз не съм по-голям от Бога, брат и сестро. Ти искаш благословение. Как ще стане това? Имаме много случаи, когато хората се освестват, покайват се и целението е моментално. Нека да продължим. Още няколко стиха и приключваме. Стана, нали? Не във всички послания, които им в Филипяни.
Христос, които са в Филипи, заедно с епископите и дяконите. Благодат и мир да бъде на вас от Бога, нашия баща и от Господ Исус Христос. Благодаря на моя Бог. Всеки път, когато се спомням за вас. Чуйте го казва апостол Павел. Винаги благодаря за вас, когато се спомня за вас. Винаги във всяка моя молитва. Като се моля за всички вас, с радост се моля, казва апостол Павел. Защото казва това служение, те благодарят, казва, се издиват като благоухание пред Бога. Разбирате ли? Служителите благодарят. За вашето участие, казвам, благодаря в делото на благовестието от първия ден дори до сега. Като съм уверен именно в това, че онзи, който е започнал добро дело във вас, ще го съвършенства до деня на Исус Христос. Сега. Някой от вас може да каже, не пастор, тук става въпрос. Слушай, Николай, тук става въпрос, нали от македонците имаш хора с него, които работиха заедно с него, нали? Да отидем четвърта глава, последната. 10 стих, на четвърта глава, Филипяни. Аз много се радвам Господа, че сега най-после направихте да процъфти отново вашата грижа за мене, казва апостол Павел, за което наистина сте се грижили, но не сте имали благоприятна възможност. Не казвам това поради оскъдност, казва апостол Павел, защото се научих да съм доволен. Каквото състояние да се намеря. Знае и в оскъдност да живее, знае и в изобилие да живее. Във всяко нещо и във всички обстоятелства съм научил тайната и да съм сит, и да съм гладен, и да съм в изобилие, и да съм в оскъдност. Радостта ми казва Господ, да го казва в послание много пъти. За всичко казва имам сила чрез онзи, който ме укрепява. Но направихте добре, като взехте участие в скръбта ми. А и вие, Филипяни, знаете, че когато излезох от Македония и почнах делото на благовестието, първа глава казва, само вие участвахте, нали? Нито една църква, освен единствено вие, не влезе във връзка с мене за даване и вземане. Значи вземате духовното и давате материалното. Вие се грижите за мене, казва. Защото и в Соломон, чуйте, 1-2 пъти ми пращахте за нуждата ми. Той имаше нужда от храна. Имаше нужда от това да се плати кораба да отиде. Нали? Да благовества. Имаше нужда от много неща, човек. Дрехи и така. Не, че искам подаръка, но искам плода, който се умножава за ваша църква. Но получих всичко и имам изобилно, наситих се, казва, нахраних се, бях гладен, казва апостол Павел. Като получих от Епафродит, изпратеното от вас, благоуханна миризма, жертва приятна, благоугодна на Бога. Чухте ли? Послушност, доказателство за послушност на Христовото благовестие. Така, и казва, а моят Бог на вас, които участвате, давате ли сега така и му се покланяте? Той ще съди всяка ваша нужда. Според своето богатство слава в Христос Исус. Ай сега 2 Коринтияни 9 глава. 10. А този, който дава семе на сеяча и хляб за храна, ще даде и ще умножи вашето семе за сеяне и ще прави да изобилят плодовете на вашата правда. 8 стих. А Бог е силен да приумножи на вас всякакво благо така. Той ще съди нуждите ви. Това е което казва в Филипяни. Чуйте. А моят Бог ще съди всяка ваша нужда. Той ще съди нуждите ви, казва. Бог е силен да приумножи на вас всяко благо. Така че като имате винаги във всичко това, което е достатъчно, за семейство, за деца, за сметки да платиш, за кола, за всичко, и във всичко това, което е достатъчно във всяко отношение, да изобилствате във всяко добро дело. Бог ще ви умножи семето за семето, за Евангелието. Амин. Алелуя. Прескачам, няма да чета всички. Нека да отидем сега в първо послание на апостол Павел на Тимотей. Нали запомните? Да не се обвързва устата на Бога. Първо Коринтияни. Нали го запомните? За говорите ли се грижи тук Бог или за нас? Нали? 13 стих, така и Господ 14 е наредил, проповедите се на Евангелието, да живеят в Евангелието. Така. 17 стих, на 5 глава, 1 Тимотей. Презвителите, които управляват добре, нека бъдат удостоявани с двойна почет. Особено от тези, които се трудят в Словото и получението. Какво значи двойна почет?
дойдеш при мен да ми свиш ръката, това път да ми кажеш Бог те благослови. Господ Исус ни дава обяснението. Казва, вие казва, които изкривявате закона Божия, закон на Моисей. Какво казвате? Как го изкривявате? Знаете ли казва? Имането, което имаш, казва, ако го подариш на Бога, ти не си длъжен да какво? Да почиташ майка си и баща си. Разбирате ли какво е почит? Дай парите на Бога, казва фарисей. Дай ги на нас да сме по-богати. Свободен си от това да се грижиш в страните финансово, да издържаш майка си и баща си. Когато те не могат да се хранят. Разбрахте ли? Ако това имане, което имаш, кажеш е подарено на Бога, ти си свободен, казва да не почиташ майка си и баща си. Намерете го прощете. Почит означава финансова подкрепа. Тук ли сте? Ама Господ го казва, брати, сте го казвам, аз моля се. Ако аз ме лъжа, отворете Евангелието, прочетете го и кажете, Николай ме излъга, Господи, аз няма да давам десятък и принос, защото там да излъга. Ти си длъжен да изпиташ всичко, да държиш доброто. 17 стих казва, нали? Още един път чета. Презвителите, които управляват добре, нека бъдат удостоени с двойна почет, особено тези, които се трудят с пълното им положението. Защото Писанието казва да не обвързваш устата на вола, когато върше. И работникът заслужава заплатата си. 18 го обяснили го. Още в 17 стига, ако ние слушаме духа, всеки дух ще му го каже. 18 го обяснили го. Второ Тимотей. Четвърти втората глава в първи стих. И така, че да моля, любимия ученик, сина му, в духа, за някаква благодата, която е в Христос Исус. И каквото се чул от мене, при много свидетели, каквото се чул, това предай на верни човеци, които да са способни и други да научат. Съучастие в страданието като добър войник на Исус Христос. Никой, който служи като войник, не се запита в житейски работи, за да угоди на този, който го е записал за войник. И ако някой се състезава в игрите, не получава венец, ако не се е състезава по правилата. Какво означава? Значи, ако не сме се състезавали законно, ние не можем да завършим състезанието. Нали? Някой на една обиколка 400 метра, ако реши от финала да пресече, ще го дисквалифицират, нали? За какво говори Бог? Да се покоряваме на всичките му заповеди. Нали? Това казва. И нито ни в ръка, 6 стих. Само трудящия се земеделец трябва първо да вкусне от плодовете. От яденето й, преди ни казва апостол Павел, никой да не са Тимотей, не се състезава неправедно. Според Божиите правила са състезавали. Няма получиш венеца, ако не се състезават по Божиите заповеди. Само трудящия се земеделец, казва Тимотей, слушай внимателно, трябва пръв да вкусне от плодовете. Има ли някаква връзка? Има ли някаква връзка? На пръв поглед ще кажеш никаква. Не? На пръв поглед ще кажеш абсолютно никаква. След това казва след си размишляй върху това, което ти казвам. И Господ ще даде да разбереш всичко. Казвам му, работникът заслужава своята заплата. Трудящия се земеделец. Дали го видяхме предните послания? То беше във връзка с това, че проповедите се на Евангелието трябва да живеят от Евангелието. Тук ли сме? Има много голяма връзка. Тимотей, размишляй върху това, което ти казвам. Проповедни на хората се покланят на Господа, стоят от завета. С берега на завета. И небето ще бъде отворено на тях, ще бъде отворено на тебе. И Господ ще дава духовни откровения. И ще разбереш всичко. И ще бъде отворено от духа. Ще бъдеш под Божието благословение. Покланяй се на Господа. Учи хората да се покланят на Господа. Да посочат кой е тяхния Бог. Това е доказателство на тяхното покорство на Христовото благовестие на Христос. Нека показват Господа. Кой е? Че Христос е тяхния Бог. Както Авраам. Нищо общо няма с тебе каза. Служител на Сатана. Реновата дубовка няма да взема от тебе. Так! Десятък дай на Мелхиседека да има. Посланника на Евреи казва, ако казва,
да разпъваме от всякъде. Дай, след това трябва да нахрани, той трябва и наш слуга. Давай, докато след 5 години го свършим. Следващия и много да обичаме. Искаме да пратим на небето. Сега, десятите закони, това е твой живот, с който ти се покланяш на Господа. Това не трябва да бъде пари в твоите очи. Ние трябва да го разбираме какво е. Когато Бог взема ли пари на небето? Не. Това е достатъчно. Сега тук ни говоря ние да ставаме милионери. Както тия проповедници изкривяват Евангелието, казват, дай, защото аз съм богат и ти ще станеш богат. Но за какво си дошъл при Бога? Да станеш богат? Не, ние живеем за славата на Неговото име. Как може да изпълним Божиите заповеди? Бог е този, казва 13 стих на 2 Филипяни, който ни дърва желание да вършим Божията воля и не дава сила да я осъществим. Значи, чрез Святия Дух, Бог вътре в нас е записал законите си по умовете ни, 8 глава, Евреи, и ги е сложил в сърцата ни. Бог го прави. Разбирате ли? Тоест, аз съм изключително зависим от Духа на Бога, от Божието благоволение, милост и сила от небето. Амин? Най-бързият начин да се отрежеш от Бога и от Божието помазание, да станеш проклет, е да не даваш десятка. Той каза, е свят и е мой. Аз съм възлучил, казвам. Няма нужда да ви проповядвам. Вие знаете, казвам. Знаете какво и колко трябва да давате. Ама в Второзаконие пише, че и на сирачите на вдовицата, да, истинските Божии хора, първо, те правят така, че в дома да има Божий живот. Да има къде да се събираме, нали? Да се посрещат нуждите. Словото къде да се проповядва. Те не се стремят да станат богаташи. Те се стремят да служат на Бога. Нали? И вие трябва да ги разпознавате. Те не би трябвало да даш. Сега, къде да давам десятки и принос? Там, където си храня. Там, където да храня. Галатяни. Тимотея казва, размишляй върху това, казва. Ти трябва пръв да вкусиш, казва. Тия плодове, казва, нали? За храна, за дрехи, не трябва да се грижиш. Ти не трябва да се включиш в житейски работи, казва. Левитите казват, бяха изключени от житейски работи. Те стояха пред лицето на Бога. Те службят. Така и в Новия Завет казва. Божия човек трябва да има много време с Господа. Той трябва да търси лицето. Всеки един от нас трябва да търси лицето. Разбираме ли? Обаче нека да ви кажа едно откровение. Не можете да надскочите лидера водача си. Ако се опитате или ако си мислите, че сте по-духовни от него, вие вече сте осъдени. Или сте в гордост. Не можете. Дара на служение е подарък от Господа и е пратен за твоето усъвършенстване. Всъщност, когато ти се грижиш за Него, когато се вдяваш нуждите му, ти се грижиш за себе си. Затова Господ казва на апостол Павел на Тимотея, размишляй върху това. И Бог ще ти дава откровение и ще води в живота. Дръж небето отворено на твоите хора, учите да се покланят на Господа, Бог да им говори, защото гледайте сега, никъде не сте видели овчар с 100 овце на гърба да ги носи. Верно ли? Нали? Той само храни, води и пази, а те са силни да го следват. Нали? Добре ли сте? Тоест, силата в моя живот как идва? Как ще ли силата в живота? В твоя живот силата как идва? Естествено. С стих искам да го кажа. Дай ми слово. Господи, кой ще дойде да възстанови само? Не е за вас да знаете години и времена, които баща ми е положил в олтарца вас. Но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух. И ще бъдете свидетели за мен, както Ерусалим, Юдея, Галилея, Самария и до краищата на земята. Амин. Амин. Апостол Павел казва, Тимотея, учи ги на това. Още от първи си това има преди апостол Павел. Учи ги на това. Да държат небето отворено, да имат връзка с Бога, да му се покланят. Десятка е приноса. И Бог ще даде и на тебе, ще е отворено на небето, всичко да разбереш, мъдрост и на тях. Защото, знаете ли какво се получава? Когато небето е затворено над мен или на теб, няма който. Имал съм много случаи. Ти му говориш, проповядваш. Затворено. Не става.
го обичаш, моля се с него. Ма той човек е възможил парите повече от Господа, не. Той обича себе си всъщност повече от Господа. А кръвен завет означава да дадеш живота си за кръвния си партньор. Твоя кръвен партньор е Исус Христос. Аз сега казвам, ще видя. Дали ще ми дадеш за всяка къса? Аз давам живота си за тебе. Ти готов ли си да ме се поклониш? Само ако се състезаваме законно. Приключи. Има още много. Има още много. Но аз свърши. На време. Господ на Аз ви казах, сега в момента има хора, които се молят да бъде Божието помазание и да отворим на небето на отнета. И това слово излиза заради вас. Защото Бог иска да устроите до край. Бог иска да бъдем истински с Него. Да бъдем на сватбата заедно с Него. Той ме обича. Ето притчи казва, един се скърби, безмяра и стига до немотия. Друг разпъства щедро и има повече в изобилие. Други хора, които не вярват в Господ Исус, които са щедри, имат много. Въпреки, че не вярват. Обърнете внимание, ще го видите. Има хора с големи сърца, които просто светски хора са обаче, няма проблем да дават. Вижте ги. Те живеят в изобилие. Ами, изобилието е Господ Исус. Той е пътят, истината и живота. Не искам да имам, казвам пред Бога и го моля да ми дава мъдрост и не искам една секунда от живота ми да бъде без него. Не искам. Защото е постигнат, защото е показва. Добре, нека се справим. Просто искам да говоря.